Продолжаем с нашим уколком. Можем взять пак различные дырочки. Мы влезем в детали. Тут новые продукты уже повторят. Брави, кунизи за предета. Всякого вот. Тут имаем различные приспособления за ВК. Различные части, фанции, кранове. Можете видите. Колена. Така нататък. Ниха. Бъгна. О, ти же не имаш зоди, че хан е. А, гъл, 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 скоби и капежни управления. Управление компоненти за електроника. Хало. Хало, си. Бебе. Така, продължаваме. Пак сме в ВК индустрията.